Здравейте! Започва предаването Профил Анфас. Днес ще си говорим за звездите и за това, че те показват, но не налагат. На гости ми е една страхотна русенка, която е астролог, без да иска. Смисъл такъв. Открила го е по-късно това, че умее да разчита звездите и на всичкото отгоре познава. Вярвайте ми. Вижте коя е тя. Астрологката Крея е родена в Русе на 23 юли. Тя е икономист по образование, възпитаничка на ВИНС Варна. Владее 6 езика. От 97-ма започва активно да изучава и да се занимава с астрология. В сложната наука за звездите я въвежда Люмиер. Завършва училище по астрология Хадес в София. Последното видимо от България слънчево затъмнение на 11 август 99-та става причина за медиен интерес към Крея. Поканена е като гост в Радио Темпо, където месец по-късно възниква идеята тя да стартира собствено предаване на астрологична тематика. Така се ражда Високо-високо, което звучи в ефира на Темпо 3 години. Следват множество интервюта и публикации в русенски вестници. Непрекъснато има изяви и участия като интересен гост в различни телевизии. Нейните прогнози обикновено са очудващо точни. Хората, които я познават, могат да гарантират това. Тя винаги е наясно дали ще има балотаж и кой ще бъде следващият кмет на Русе. Знае кога ще се иска вод на недоверие в правителството или пък кога предстои сурова зима. От 2009 година Крея се занимава предимно с преподавателска работа по окултни науки и алтернативна медицина. При мен вече е астролога Крея. Здравей! Здравей. Много ми е приятно, че прие нашата покана да ни гостуваш и да ни разкриеш всичко за звездите. И първо да започнем с астрологията, че е сложна наука от хилядолетия насам. Да, първите сведения датират от древна Асирия, Вавилон, някъде това преди египетската държава, значи върху клинописни плочки. Нямало е папируси тогава. Това са първите сведения за таблици за движение на планетите. Същите такива таблици, каквито съм донесла аз и тук е тази голяма книга. Голямата жълта книга. Само, че тази е издание на НАСА, където всъщност има най-мощните телескопи, които могат да наблюдават планетите, но факт е, че и тогава, повече от 3000 години преди новата ера, хората са знаели движението на планетите. И са се интересували. Да. А ние днес ги пренебрегваме. Виж сега, то си има предистория това, защото във времето всяка една от човешките дейности, айде така да кажем, или областите в нашия живот различни, се е развила до такава степен, че всеки един човек, който е специалист в своята област, може да даде твърде надежна прогноза. Значи, ако отиде един човек при един лекар и се спука на апендицит, със сигурност хирурга ще му каже: аз ако не те оперирам веднага, ти ще умреш. Нали? И всъщност това означава ли, че той е гадател? Не. Просто по същия начин, ако питаш политолога, кой ще спечели изборите, той с много голяма точност, дори на база случайна извадка, може да ти каже кой ще победи. Нали? Освен ако не ги изманипулират. Ами това е друга тема. Не, по принцип. Или пък финансист, ако питаш как върви курса на долара, при всички положения той ще направи доста добра прогноза. И всъщност всеки един човек, който е специалист в своята си област, прави прогнози. В древността човешкият живот не е бил толкова, как да кажа, комплициран и астролозите са били хора, които са разбирали от много неща. Но в наши дни това е абсолютно невъзможно. И по тази причина астрологията не е толкова популярна вече днес. Просто има други начини, по които хората могат да черпят съответно информация и да прогнозират. Дори аз, когато работя, никога не си позволявам да навлизам в чужди води. В смисъл, ако ми зададат въпроса удачно ли е, да речем, да си продам апартамента в момента, да, аз мога да погледна как е скроен хороскопа, но там нататък казвам: окей, добре, имаш шансове, но все пак се консултирай в една агенция за недвижими имоти, да ти обяснят как върви пазара, какви цени и така нататък. Защото ако човека аз му кажа, да, ще си продадеш къщата и той измисли някаква безумна цена, защото аз съм казала, че той ще продаде, естествено, че никой няма да я купи. Така е, обаче, ми се ще да започнем от там, че ти много дълго време си отказвала да приемеш тази твоя дарба, да разчиташ
звездите. И много пъти си се отказвала, не си искала да го приемеш, но в един момент, така или иначе, това е твоят път на развитие. И тук в тази посока, може би до голяма степен е влиянието на моята майка, която е доста религиозен човек и тя винаги е казвала, че това не е правилно. Колкото и да е, майката има Майката влияние. си е майка и има влияние. Няма какво да се лъжем. Особено когато си жена, защото там има един Връзката поток е на много любовта. силна. Не, има поток на любовта, който, нали, психологията като наука го обяснява по този начин, но важно е връзката да е много силна. Баба по майчина линия, майка, дъщеря, нали, по този начин върви потока на любовта. Така че е много важна тая връзка да е хубава. И занимавайки се с това, аз влизам в конфликт с майка ми и се нарушава тази връзката. По тази причина много пъти съм стигала до там да се отказвам, включително съм тръгвала и в чужбина, за да работя. Само не и да не си астролог. За да се откажа, да избягам от хората, които са ми клиенти, да избягам от страната, да избягам от тия занимания. И се случва така, че точно когато съм в чужбина, точно тогава най-много ме търсят. Няма отказване, това е положението. Просто някой е измислил интернета. Нали? Да. И всъщност скайпа помага много, когато човек е някъде по света за този тип връзки. Всичко ли се вижда в един така хороскоп? Какво му предстои на човек? Какво му е дадено? Какво му е писано? До каква степен трябва да вярваме и до каква степен е свободният избор да промени живота си? Сега, по принцип, има едни някъде, може би към 20-тина, грубо около, нали, събития, които са кодирани. В смисъл, човек се ражда с, как да кажа, душата е поела този ангажимент, тези неща да ги свърши. И от тях няма мърдане. Всъщност, това, което астрологията бележи, както и нумерологията, нали, числата, са кодировките, кодираните неща, т.е. нещата, от които човек няма как да избяга. Но има и други, които са в наша власт. В смисъл, не всичко е на 100% написано, както казват хората, нали, така ми беше писано. Има и неща, които са в наша власт. Така че не бива да се залъгваме, че всичко е на 100% запис. Да, има неща, които са кодирани, но голяма има част и такива, които зависят от нас и които не зависят от нас. Нашата голяма грешка, която допускаме всички, включително и аз, е тази, че не правим разлика много често. Кои зависят от нас и кои не зависят от нас. Добре, как да направим разликата сега? Там е тънкият момент. Точно там е тънкият момент. Едното се усеща с душата. По принцип не бива да късаме точно тази връзка. А ние сме го направили благодарение на динамичното ни и забързано ежедневие. Или пък разума диктува еди какво си. Да, но разума влиза в конфликт с душата. И всъщност сърцето винаги избира, винаги верният път е този, който сочи сърцето. Сигурна ли си? Абсолютно. Когато човек слуша сърцето си, тогава съзнанието намира абсолютно всички отговори, които търси. Винаги човек трябва да слуша сърцето. Много често разума влиза в конфликт за това, защото там има програми, които по някакъв начин са насъдени. Било морални някакви неща или пък... С какви най-често въпроси идват при тебе хората? Това, което основно ги интересува е работа и здраве. И съответно връзки. Нали, особено в тази сфера, пък и аз смятам, че там като че ли ми е силата, нали, връзки, лични връзки, взаимоотношения, такива неща. За здраве много често питат, но аз когато говорим за здраве... Всичко ли им казваш, което виждаш? Или ако виждаш нещо лошо, примерно смърт или нещо такова, казваш ли им го? По принцип, лошите неща не би било редно да бъдат съобщавани, особено ако човек е по-лабилен психически. И защо? Не го ли лъжеш по този начин? Не премълчаваш. Пък и не си мисля, че всичко може да видиш, нали, по принцип, аз за да търся нещо определено, просто трябва да ми е насочено вниманието към него, нали, за да го търся конкретно. И не е възможно всичко да бъде видяно, нали, особено в една консултация. По принцип, когато нещо ти е казано да го търсиш, но няма как всичко да търсиш. И така, пък иначе,
Колкото до... Много щекотливи теми подехме. Не, смятам, че е по-разбираемо, ако говоря с примери, от друга страна пък ти си правя, че някой може да разпознае себе си, нали? И всъщност това не е много добре, защото има конфиденциалност на информацията. Но особено когато става въпрос за смъртни случаи, там за смъртта, нали, аз нямам думата, в смисъл не е моя работа. Като я видиш, казваш ли на човека, че предстои ти нещо? Има кодирани в един хороскоп няколко смъртни дирекции. И няма гаранция точно при коя от всичките човека ще напусне този свят. Това е едното... кажеш, че всеки един от нас има заложени няколко. Да, има няколко заложени. Особено пък в наши дни, когато медицината е вече на изключително високо ниво, в много от случаите лекарите помагат и спасяват животи. Аз затова, когато питат за здраве, обикновено, нали, казвам, да, аз съм до тук, примерно имам определени знаци, владеят определени органи от човешкото тяло. Нали? Примерно ловена отговаря за главата, телеца за врата, близнаците за белите дробове. Колко всичко е логично. Близнаците са бели дробове. 2 броя. 2. Да. Ръце, рамене, китки, порезки. Така че може и за бъбреците да отговарят в същия дух. За бъбреците са везните. Ето. Нали? Пак са следва. Ходилата отговарят рибите. Пак са 2. Нали? Просто... А лъва? Лъва е сърцето. Еха. Да. Това е сърцето и съответно гръбначния стълб, който е опората на живота. Тоест, ако аз видя, да речем, проблематична позиция с Слънцето, което е лъва, всъщност Слънцето и Луната отговарят и за очите, защото са светила. Като Слънцето е дясно око при мъжа, лявото е Луната, при жената са обратно. В смисъл, ако видя, че е проблематично Слънце в мъжката има, мога да кажа, да, окей, нали, един кардиолог, виж си гръбначния стълб, прегледай си очите. Но до там, нали, е моята работа. В смисъл, не е моя работа да поставя медицински диагнози. Да. Защото не съм лекар. Но не поставиш диагноз, правилно. Между другото, има медицинска астрология, което е клон от астрологията, но за да учи човек медицинска астрология, първо трябва да е лекар. Ясно. Защото тя е свързана с диагнози на латински и въобще неща, които наистина трябва да си лекар. Какво мислиш за прераждането на човешката душа? Аз вярвам в това. Никой по никакъв начин не ми го е показал, доказал и така нататък. Но аз имам... То по принцип тия неща или се приемат, или се отричат. Нали? Те няма как да се докажат. Човек или приема, че има прераждане, или не приема. Има ли логика, за да има прераждане? За мен има много така... Значи, факта, че, да речем, някой започва да учи някакъв език и нещата му вървят сякаш... много познат. Да, сякаш този език винаги го знаел. Или среща хора, които са му страшно познати, се едно ги е виждал, усещал ги е преди. Дежаво, нали, всичко това за мен е свързано с спомените ни от минали животи. И така наречената карма, нали, личност на съответната душа. Но има и други видове карма. Има родова, има етническа. Много е важна кармата на рода. Я кажи сега за етническата карма на България. На България? Да. Много ми стана интересно. По принцип, знаеш много добре, че става въпрос за изключително древна нация, българска. И при това положение няма как да не сме натрупали кърмичен дълг. Нали, все пак. След като сме древна нация. Голямо изплащане на този дълг пада, ти казвам, вече няма оправия. И на практика не е много, не е особено така благоприятна кармата. Нашата карма. Да, етническата. Но родили сме се тук, който е избрал да остане тук. Всъщност аз засичам в страшно много хороскопи указания за живот и работа в чужбина и за трайно изнасяне в чужбина, защото това е кодирано. И всъщност понякога дори съм си мислила, че може би на този народ му е писано да се разпиле. Няма друго обяснение. Много тъжно. След 1300 тъжно. години... Със сигурност има нации, които имат интерес да ни... Да ни няма ли? Да.
точно по причина, че е уникален нашия генетичен код. Има уникални българи, ти самата много добре знаеш. Няма област от човешкия живот, в която да няма българин, който да е направил някакво откритие, или да не е някакъв корифей, или да не е някакъв известен, или просто задължително ние сме. Сега, ако тръгнеш да ги вадиш, не знам колко дълъг списък ще направиш. Много. Просто няма такава човешка област от човешкия живот, където да няма изявен българин. И то много изявен. И за мен българите притежават уникален генетичен код и според мен дори мога смело да кажа, че ние сме предопределения народ, богоизбрания. Нали, това е мое мнение, не държа да... Не са евреите, така? Според мен е така, да. Да не си въобразяват те сега тук. Така. И може би те пък искат... Знам ли? Понякога си мисля, че наистина има нации, които са заинтересовани да ни унищожат или пък да ни размият. Нали, природата ни е много уникална. Природата е уникална, климата Тук казват, че има особено енергийно излъчване нашата страна, нашата земя. Една от високоенергийните точки на планетата е тук Рупите, където е църквата на Балаванга. Да. Едно от високоенергийните, другата е Тибет, другата е езерото Клама в щатите, нали, просто те са няколко. И може би за това така сме толкова талантливи. Аз съм чувала теории, че под Стренджа има много злато, Черно море, че има много нефт. Всичко това, ако по някакъв начин бъде разработено, експлоатирано, може би е скъпо, нали, да се извади този нефт и така нататък, но те вече виждаш, че излизат и други алтернативни източници на енергия, които просто човечеството се развива и това е. Каква година е 2015 за България? Правила ли си хороскоп? Да, аз по принцип не обичам, много мразя да ми задават въпроси. Да, знам. Не обичам конкретно. Не обичам да ми задават въпроса как съм и не обичам да ме питат нещо свързано с България, защото някакси аз самата... Астрологията е конкретна наука. Не, аз самата някакси не съм патриот. Признавам си. Да, обаче живееш в България. Надявам се да не, докато съм жива. Да остана се тук. Все пак, въпреки че за това си абсолютно права, климата е уникален, природата е уникална, мястото е високо енергийно. Значи, дори малко да се дръпнеш на юг и стигаш до Гърция, където има едни чукари, едно ужасяващо слънце, което е много не знам какво харесват на Гърция. А пък, може би зимата е по-приятна, но по принцип какво я харесват? Всичко е въпрос на реклама. Значи, говорим за древна цивилизация, която някой си е направил труда да разрекламира достатъчно добре като туристическа дестинация и хората са тръгнали да ходят там. Те ходят в Кипър на една скала на Афродита, която е... Да, плажа екс-камъни. Просто ние имаме тук много по-страхотни места и неща, които да покажем. Просто за мен всичко е въпрос на това да се разрекламират достатъчно добре като туристически дестинации, за да могат хората да идват и съответно да печелим от това. Към астрологията, че много вече излязахме извън нея. Има ли бъдеще според теб тази наука? След като съществува повече от 5000 години, най-вероятно ще продължи да съществува. Според мен те сега излизат нови, модерни, други неща, human design и така нататък, но това си е, за мен ще си остане. Аз след като първоначално имах една учителка по нумерология, аз бях почнал вече се занимавам с астрология и си викам, това царицата на окултните науки, аз къде ще се връщам обратно пак в числата. Така, и отказах, докато тя много държеше, нали, точно мен да ме учи, защото казваш, аз един ден ще умра, ти ще останеш да ги учиш хората. Толкова съм вярвала тогава, както и да е, няма значение това, но тя действително почина и аз тръгнах да издирвам хора, които тя е учила
за да достигна до нейното знание. Пак бягаш ти от призванието си. Не, просто установих в астрологичната си работа, че има страшно много хора, които не си знаят часовете на раждане. Да. И всъщност, не знаеки час, ти не можеш да построиш хороскоп. В смисъл, ти можеш, но голяма част от информацията ти се губи. И в случаите, в които някой няма час, ползвам нумерологията. Тоест, по-късно започнах да уча нумерология, за да... И всъщност комбинирам и двете много често, което е много важно, за да си сигурен в това, което даваш като път. С целият богат опит, който имаш, какво ще посъветваш зрителите? Как да живеят те в тия трудни времена? Значи, Уповавайки се на сърцето, разбрах. Много важно е да правят всичко с любов. Много важно е да имат любов в сърцата си и да я носят. Много важно е да се доверяват на живота. Много важно е да спазват законите, свързани с семейството. Затова, защото най-сериозен кърмичен дълг се трупа тогава, когато са нарушени законите на любовта и законите на семейството. Малко повече ни кажи за тия закони, защото сега ги чувам. Закона за любовта е абсолютно всичко да правиш с любов. Където и да отидеш, каквото и да направиш, каквото и да поискаш да е с любов. Законите на семейството, пак ще цитирам скоро един такъв случай, имах с едно момиче, което каза, че е направил аборт. Значи, живота трябва да бъде съхраняван. Това е много важно. Да. Така, значи аргументите й бяха следните. Времената са тежки. Тръгнах оттам, че ти казваш, нали, трудни, тежки времена. Времената са тежки, прецених, че няма да имаме възможност, нали, да го гледаме това дете. Не е така. Доверяйте се на живота. След като Вселената е дала възможност на това момиче да зачене, значи тя има промисъл за това как да се развият нещата напред. И това дете би следвало да представи си, че е някакъв гений, който би могъл да направи някакво откритие, нали? Да го ползва цялото човечество. Мисълта ми е, че ако човек се доверява на живота, каквото и да се случи, важно е не точно какво се случва. Какво е в момента? Как го приемаш, как реагираш. Важно е как го приемаш, как реагираш и как се справиш с него. Лошото е това, че когато хората са под стрес, те губят реален поглед върху нещата. Това го има, и не могат да се справят. Смисъл, като се паникьосаш, не можеш да вземеш адекватно решение. Правилно решение, точно така. Но пък ако се доверяш на живота и ако има любов около тебе, нещата се случват. Убедена съм. Благодаря ти за това, че ми беше на гости и ни разказа толкова любопитни, интересни неща. Ето, научихме за любовта и за семейството. Важни са тези работи. Нищо, че ежедневието ни така малко ни засилва повече и ни дава възможност да ги мислим. Аз не знам, смятам, че е нещо като мода, може би да бързаме, пък тая динамика и тая бързина, за къде ли бързаме, най-вероятно за гробищата, но ама така е, точно така. Трябва повече по принцип, по-често да спираме и да се оглеждаме и да се ослушваме. Да, не трябва да късаме връзката с душата. Душата си изисква тишина, спокойствие, неща, които са далеч от динамиката. Да, има моменти, в които действително трябва да спазиш темпото. Но не трябва това да е нон-стоп. Ясно. Нон-стоп, бързото темпо не води до нищо добро. Води до гробищата, категорично съм. Оле-ле. Да. Добре, да завършим оптимистично предаването с твоята любима песен. Песен не, аз харесвам много един концерт на Чайковски за пиано и оркестър. Чайковски. Добре, силна жена с силна музика. Благодаря ти, Крея, за това, че отдели от времето си, научи ни на интересни неща. Желая ти здраве, щастие и много успех. Благодаря, за мен беше удоволствие да гостувам в тази телевизия. Разделяме се с Чайковски, бъдете силни и слушайте душата си. Извода от разговора ми с Крея. Ще се видим отново следващия четвъртък.